нов пакет от санкции срещу близо 300 юридически и близо 200 физически лица, подкрепящи войната на Русия в Украина, обяви президентът на Украина Володимир Зеленски в своето вечерно обращение. Той благодари и на премиера на Испания Педро Санчес за визитата му в страната и помощта за Украина. Президентът на Украина Володимир Зеленски обяви нов пакет от санкции срещу близо 300 юридически и близо 200 физически лица, които подкрепят, цитирам, терористичната война на Русия. В вечерното си обращение Зеленски заяви, че санкциите са насочени и срещу лица, които не са руски граждани. Украина публикува още един пакет от санкции срещу онези, които помагат на Русия да води терористична война. И това не са само руски граждани. Всеки в света, който помага на агресора, ще получи отговор от Украина и целия свят. Зеленски също така благодари и на министър-председателя на Испания Педро Санчес за посещението му в страната и продължаващата му подкрепа. Президентът на Украина благодари и за помощта, която Испания оказва на украинските бежанци.